Не принтира? А пробвахте ли да го изключите и включите? Извинете ме, но като IT-администратор постоянно ми се налага да решавам проблеми с устройствата за печат. Бих искал да не се занимавам с всичко сам. Например, когато свърши тонер или... Да, моля. А проверихте ли дали е включен в контакта? Или когато някой от принтерите не работи, да не се налага аз да решавам проблема, тъй като... Да, моля. Разбирам, не стартира. Ами убедете се в сервис. Нямате телефонния номер? Добре, тогава. Аз ще се заема. Така че, ако някой друг се грижи за устройствата за печат, поръчва поддръжка, консумативи, съобщава за повреди и има преглед на всички устройства във всички клонове на фирмата вместо мен, тогава бих могъл да се съсредоточа върху стратегически... Това вече не е проблем. Всеки може да ви обещае перфектно обслужване, но реалността е различна. Грижите се за това сам. Вижте как ще ви освободим от грижите за печата в офиса. Нашите устройства изпращат сами заявки за сервис и консумативи директно до сервизния център на Konica Minolta. Много често нашите сервизни инженери разбират за проблема преди вас и мигновено знаят как да го решат. Така че идват направо при вас с решение, а не за да търсят повредата. По същия начин се грижим устройствата ви да имат винаги достатъчно тонер или хартия. Устройството само ни информира от какво има нужда и ние го осигуряваме. Така че вече няма нужда да се грижите за поддръжката. Нашата мрежа от сервизни инженери гарантира бързо обслужване в цялата страна. Имате преглед и възможност за оценка на изпълнението на заявките. По този начин можете да контролирате качеството на обслужването. Konica Minolta. С нас управлявате документи ефективно.